Оня ден, на връщане от командировка, минах през такава дупка, че за малко да се натреса в едно дърво. Кантилках се няколко часа, докато се прибера. Направо си изкъсах нервите. Да, вечната тема. Дупки всякакви. Асфалт тук-там. Да, ама за да ги нямат дупките, трябват пари. Откъде да дойдат, като толкова народ се покрива? И ето пак старата песен за тия, дето крият данъци. Хайде и ти! Аз като си плащам чинно, какво получавам насреща? Вашата малката не ходи ли на детска градина? А големият? Нали е вече в гимназията? Това пак е от данъците. Заплати на учителите, че и на лекарите, и полицайите. То пък е ни заплати, затова сме на такова дередже. Не са само заплатите. Трябват пари за самите училища, за стипендии. Онзи ден четох по вестниците, че за един ученик в най-обикновено училище държавата харчи над 1700 лева годишно. Така е. Ако не се съберат достатъчно данъци, училищата, болниците има да чакат. Да не говорим за дупките. Да бе, факт е, че много неща не са наред. Ама и ние сме си виновни. Ами да. Я ми кажете, колко хора се сещат, че трябва първо да дадат, пък после да чакат държавата да им даде и да има по-висок стандарт. Сиренето е с пари, това е положението. Абе, спор няма, ама... Айде сега на здраве!